Обещайте ни нещо предизборно. Промяна. Да се случат смислени и добри неща. А ще го изпълните ли? Да, аз изпълнявам обещания. Ще направя това, което зависи от мен лично. А сега се представете. Казвам се Мартин Димитров. Интересувам се от политика и от футбол. Като всеки българин смятам, че разбирам и от двете. Стоян Мавродиев, член на ръководството на ГЕРБ и икономически секретар на партията. Какво не знаят хората за вас? Не знаят, че се боря до край. Не знаят за мен, че съм нормален човек като всички тях. Думата, която най-точно те определя. Твърд и упорит до край. Добронамерен. По душа сте? Мисля, че съм широко скроен човек. Добронамерен също. А по характер? По-скоро добронамерен. Последователен. А в живота? Имам доста приятели, което ме прави комуникативен. А политиката? Политиката съм доста твърд. Политиката държа на идеите. Блондинки или брюнетки? Вероятно червенокоси. Брюнетки. Камерън Диаз или Анджелина Джоли? По-скоро Анджелина Джоли. Анджелина Джоли. Иван Костов или Сергей Станишев? Бих отговорил Стефан Стамбулов. Барак Обама. Жените меркантилни ли са? Жените са като другите хора, има всяко. Не повече, колкото мъжете. Сексът повод ли е за запознанство? Смятам, че хората трябва да си говорят понякога. Сексът би следвало да следва запознанството. Какво искат жените? Според мен искат мъж до себе си, който да ги уважава. Жените искат сигурност и стабилност. А мъжете? Искат жена до себе си, която освен да ги уважава и да ги обича. Мъжете уважение и респект. Българинът разбира повече от футбол или повече от политика? Според мен е еднакво и от двете. Българинът разбира от всичко по много. Общото между политиката и театъра? Имам чувството, че България политиката стана прекалено много театър. И двете са представления. Добри актьори ли са политиците? Някои със сигурност. Добрите политици са и добри актьори. Политик, на когото подражаваш? От българските най-много харесвам Стефан Стамбулов. Роналд Рейган. Ако не бяхте в политиката, щяхте да сте? Доста позная. Аз съм икономист по принцип. Банкер. Какво е криза? Това е когато група хора, които не знаят какво правят, управляват една страна. Притеснения, проблеми и много нерви. Мечтали ли сте да минете под дъгата? Не. Понякога се случва на всеки един от нас. Въпросът е да го усетиме. Кога за последен път сте плакали? Човек не трябва да плаче нито прекалено рядко, нито прекалено често. Плаках на филм. Младостта порок ли е? В никакъв случай. Предимство. Умеете ли да рискувате? Не съм хазартен тип. Да. Ези или тора? Ези. Винаги печеля с това. Защо ни режат евросубсидиите? Ами, защото казват, че тия, дето управляват България, не само, че не се справят, а стават за смях. Заради некадърност и корупция. България може ли да излъже и кризата? Криза не се лъжи, няма как да излъже кризата. Вярвате ли на социолозите? Понякога. Умерено, песимистичен. А на рекламите? Също понякога. Не. Какви са цветовете на вашите идеи? Светли. Кога бихте завили наляво? Никога не бих завил наляво. Когато карам кола, понякога ми се налага, в политиката никога. Политиците са богати на различни неща. Половината от които определено не са хубави. Богати на обещания. Законите еднакви ли са за всички? Трябва да бъдат, ама не са. За съжаление не. Къде дупките са повече? В бюджета или по пътищата? Ами вече е трудно се прецени. На двете места имат толкова големи пробойни, че човек се губи в тях. Намираме по много и от двете. Коя ще е следващата коалиция? Ще направя всичко възможно да е дясна. Десноцентристка. Съжалявате ли за нещо? Човек винаги има някои неща, за които съжалявам, но аз съм свикнал и съм се научил да вървя напред. Гледам напред. За какво искате втори шанс? Искам втори шанс за дясно управление в България. Да имам повече време, в което да бъда с близките си. Това ли е твоята кариера? По-скоро каузата, в която вярвам, е промяната в България. Това не е кариера, обществена работа. Съжаляваш ли, че се захвана? Всеки човек има моменти на колебание, на слабост. Не, защото намирам интересни моменти и предизвикателства. Говориш ли си сам? Понякога да, но става фатално, когато човек започне да си отговаря. Много често. А сега ни кажи нещо и на нас. Да вярваме и да бъдем истински. Пожелавам да сте все така забавни и да продължите и с сериозните моменти, защото Господари за ефира става все по-важно предаване.